Трето съдебно заседание по делото срещу Петър Низамов. Перата за обида, агресия на обществено място и нанасяне на лека телесна повреда се гледа днес в районен съд Асеновград. Той и защитникът му адвокат Иван Стоянов поискаха отвод на съда за това, че съдът е отхвърлил събраните от тях доказателства, които оневиняват подсъдимия. Още подробности вижте в материала. На днешното заседание срещу Петър Низамов съдът изслуша само 7 от извиканите свидетели. Не се яви и самият Петър Джанаваров, който твърди, че е бил нападнат от Петър Низамов по време на масовите протести през 2017 година след сблъсъците между роми и гръбци на язовирчите Сете извора. Вместо него присъстваше адвокатката му. Адвокатът на Низамов поиска от съда да си направи отвод, като го обвини в нежелание да изясни истината, тъй като отказва да приеме като състоятелни събраните доказателства, като видеозапис от телевизия TVSAT.com, на който запис по думите им ясно се вижда, че Низамов не е удрял телевизионния оператор. По думите на адвокат Стоянов, съдът превръща подсъдимия и защитата му в статисти в съдебна зала, защото не могат да покажат събраните си доказателства. Според прокурора Илко Сивкин не са на лице основания делото да бъде преместено другаде. Доста съм разочарован от съда, защото ни отказаха абсолютно всички доказателства. Ние направо унищожаваме обвинителната теза. Хванахме ги, че лъжат, защото в момента, който е и вашия запис от TVSAT.com, се вижда в една секунда, където той си сваля камерата от лилкото и се вижда, че няма абсолютно нищо. Съдът отказа експертиза на този момент. Съдът отказа да бъдат предявени записите на TVSAT.com на свидетели, че Росен Цветков и Петър Джанаваров, които първо казаха в досъдебното производство едно, в съдебната фаза казаха друго. И освен това, всичките им показания, тези от досъдебното производство и тези от съдебното производство, помежду си имаме 4 различни вида показания. И аз не мога да разбера на какво основание искат да ме осъдят, след като ние направо унищожаваме делото. Но аз за мен това е абсолютно поръчково дело и сега ще поискаме отвод на съда, тъй като за нас този съд е предубеден. Ви представяте ли си, съдята каза, че когато, като ви казах при малко, че нямаше рана, това било възможно след малко да му била потичала кръв. Все едно кръвта в тялото не е под налягане. Това е абсолютно смешно и просто търсят някакви основания да си изпълни една мръсна поръчка. А след това дело прокурор замина за София, а съдята за Бургас. Може да се направите сами изводите. На 18 април е насрочено следващото заседание по делото срещу Петър Низамов. Перата обвинен за обида, агресия на обществено място и нанасене на лека телесна повреда. Вчера в Асеноградския съд се гледа третото заседание по делото срещу Петър Низамов. В самото начало той и защитникът му адвокат Иван Стоянов поискаха отвод на съда за това, че съдът е отказал експертиза на събрани от тях доказателства, които оневиняват по думите им подсъдимия Низамов. Съдът не уважи искането им и даде ход на делото. Бяха разпитани 7 от призованите свидетели, а за следващото заседание на 18 април ще бъдат изслушани останалите, които не се явиха вчера. Надявам се да се стигне до един обективно решение. Но моите надежди за това са вече изчерпани. Съдята не ни разрешава да се обосновем исканията, не ни разрешава да се довършим въпросите. Когато свидетеля започне да говори неща, които са против обвинителната теза, той една бива прекъсван от съдята. Правят се опити да му бъде намесване в реда на мислите му, да има такава груба намеса в реда на мислите, т.е. той да се обърка. Това нещо е, аз мисля, че в това дело има двама прокурори и затова има една изключителна симбиоза между прокурор и съдя и аз мисля, че това няма да стигне до обективно съдебно решение. Надявам се, наистина на справедливост. Аз не моля за милост, аз искам справедливост.